Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България On Air. Аз съм Милена Милутинова. Тази седмица Европейският парламент, Европейската комисия и правителствата на страните членки постигнаха съгласие какви да бъдат новите правила за агенциите за кредитен рейтинг. Рейтинговите агенции са на прицел от страна на държавите от началото на кризата, от когато стана повече от ясно, че заветните три букви, давани от Standard & Poor's, Moody's и Fitch, могат да доведат до срив на пазарите и буквално да фалират финансови институции, а защо не дори и държави. От тези заветни три букви зависи коя от страните или финансовите институции какъв кредит може да получи или пък какъв кредит може да отпусне на друга. Кой носи отговорност, ако рейтингът на дадена държава или банка е сгрешен, а от огласяването му са настъпили големи щети? Според новите правила, рейтинговите агенции ще могат да бъдат привличани под съдебна отговорност, ако са нанесли щета, нарушавайки регламента, независимо дали това е станало по невнимание или умишлено. За да се избегнат конфликти на интереси, ако един инвеститор има дялове в няколко агенции, те няма да могат да превишават 5% от капитала. Една рейтингова агенция няма да може да прави оценка на дружество или пък на неговите продукти, ако тя държи над 10% от капитала му. Освен това, рейтинговите агенции ще трябва да определят график кога ще публикуват оценките си по суверенния дълг на държавите от Европейския съюз и да спазват тези срокове. Тези оценки могат да бъдат публикувани поне час след затварянето и час преди отварянето на пазарите в Евросъюза. Всички оценки ще трябва да бъдат публикувани на една европейска платформа, позволяваща да се правят сравнения. Европейската комисия, която се надява, че тези текстове ще бъдат приети от Европарламента и държавите членки до края на годината, ще представи до 2016 доклад за възможността да се създаде Европейска рейтингова агенция. Как всичко това ще промени сегашната ситуация, в която рейтинговите агенции често са обвинявани в манипулативност и непрозрачност на оценките? И дали тези нови правила ще разбият монопола на трите агенции Standard & Poor's, Moody's и Fitch? Ще коментираме днес в предаването с Христо Михайловски, изпълнителен директор на Българската агенция за кредитен рейтинг. Георги Ганев, директор по икономическите въпроси в Центъра за либерални стратегии и преподавател в Стопанския факултет на Софийския университет. И професор Иван Ангелов, член-кореспондент на Българската академия на науките. Разговора по-късно ще включим и Явор Алексиев от Института по пазарна икономика. Преди началото на дебата обаче да видим какво казват трима от евродепутатите, които участват в групата за преговори между Европарламента, Европейската комисия и страните членки по въпроса за новите правила за рейтинговите агенции в репортаж на Europarl TV. Строги нови правила за рейтинговите агенции. За това се договориха Европейския парламент, комисията и страните членки. Изисква се повече прозрачност, повече отчетност и агенциите да носят отговорност, когато грешат. Въвеждаме принципа на обезщетение. Срещу това се бориха рейтингови агенции. Важно е, защото само да се дава мнение без обвързаност не е честно. Ноември не е добър месец за кредитните агенции. Съд в Австралия постанови, че властите може да съдят Standard & Poor's за това, че са били заблудени, а италиански град иска служители на Standard & Poor's и Fitch да се осъдят за манипулиране на пазара. Оценките на агенциите също бяха поставени под въпрос след даването на статут 3А, но оказали се в последствие лоши облигации. Нужни са рейтинги, но не от частни фирми с конфликт на интереси. Бихме искали да имаме рейтинги само в обществен интерес.
Агенциите все още могат да оценяват държавния дълг не само според строго разписание, за да не може рейтингът да се понижава в навечерието на срещата на върха, както се случи с Франция. Смята се, че мерките са умерени, но на това са решени правителствата. Бяхме изненадани, че няколко наши предложения, насочени към по-добър контрол над агенциите, не бяха приети от страните членки. Понякога се питам дали страните членки не са мазохисти. На комисията се даде зелена линия да подготви основа за европейска алтернатива на съществуващите агенции. Всъщност дебатът за промяна на правилата, по които действат рейтинговите агенции, върви от миналата година, даже повече от година, нали така, господин Михайловски. И всъщност чак сега трите институции, Европарламент, Европейска комисия и съвет, в който са представени страните членки, стигат до някакво съгласие за новите правила. Как ще рефлектират новите правила на пазарите? Можем ли да очакваме драстична промяна в дейността на рейтинговите агенции? Действително, процеса на изработване на така наречения европейски регламент или закон за държавите членки върви някъде от 2009 година. И този регламент беше приет и влезе в сила 2010 година. И той работи върху три основни области. Регистрация на агенците за кредитен рейтинг, тяхната работа и техния надзор. В момента се изработват допълнителни регламенти във връзка с дейността на агенците. С надзорните функции приключиха, с регистрацията също приключи и в тяхното всъщност поведение и работа, където определено има още слабости. Тези всичките неща, които сега се въвеждат от регламенти, във вид на регламент, бяха предоставени за обсъждане преди доста време във вид на така наречените технически стандарти. Така че много от тези неща, които в момента се въвеждат, са обсъждани, дискутирани и не са нищо ново. Това са нови. Просто едни правила, които трябва да бъдат въведени вече като закон, като регламент. Всъщност новото е, че тази седмица трите европейски институции се разбраха, постигнаха компромис да придвижат процедурата по-напред, за да могат тези правила да бъдат приети от Европейския парламент и съвета. Точно. От тук нататък обаче какво можем да очакваме? Основният въпрос, който си задават мнозина наблюдатели, а сигурно и нашите зрители, е дали ще бъде нарушен монопола на така наречената Света Троица, трите рейтингови агенции, които господстват в момента на пазара, Standard & Poor's, Moody's и Fitch. За поне за европейския пазар, шанса да се разруши този монопол става значително по-голям, отколкото беше доскоро. Основната причина за това е, че според регламента абсолютно всички лицензирани от Европейския съюз агенции ще могат да дават кредитни оценки за целия Европейски съюз, за цялата територия, всички суверенни, и това включва не само държави, включва провинции там, където има, включва общини и други дългове, и всички, разбира се, корпоративни. Съответно, поне по места най-малкото, както е случая, примерно, с Българската агенция за кредитен рейтинг, както има, разбира се, доста сериозни и добри известни имена в Германия, в Италия, в Испания, в Великобритания, Франция, някои местни играчи, поне на местния пазар, ще могат успешно да се състезават с трите големи, и то по различни измерения. Едното е, че те ще бъдат, може би, по-евтини. Второ, те, може би, ще бъдат и по-бързи. И трето, те познават доста по-дълбоко от трите големи местния, така да се каже, местния контекст, който дава много дълбока информация за списъл. Знаят за братовчеди и за такива неща, които големите често пропускат. И всъщност има шанс и в крайна сметка рейтингите им да излезат по-точни. След което, стъпвайки на тази своя местна репутация, те ще могат да разширят своята дейност и да взимат от пазарния дял на трите големи. Добре, после ще чуем какви са вашите очаквания в този аспект, господин Михайловски, но професор Ангелов, вие казвате, че рейтинговите агенции имат деструктивна роля. Накратко, защо смятате така? Всъщност се някой трябва да дава оценки. За да изясним сегашната ситуация, аз мисля, че с 2-3 изречения, едно връщане малко в историята за зрителите ще е полезно. Сега има около 28-30 рейтингови агенции в света, които действат.
От тях Светата Троица, Standard & Poor's, Moody's и Fitch, те държат 94% от пазара и всички останали, останалите 6%. Standard & Poor's съществува от 1860 година. Moody's от 1909, а Fitch от 1914. Това, че трите господстват на пазара, причината е, че са най-старите агенции или е друга? И други може да има по-стари, но по-стари от Standard & Poor's едва ли има. Това показва, че за да съществуват такива агенции един век, век и половина, някаква потребност от такива оценители в света има. В тези условия, може би, и интереса към тях е бил по-малък. Зависимостта на едни страни от други, поради по-ниско равнище на глобализация, е било по-малко. Може би те тогава са били и по-предпазливи, а с нарастването на опита им те повишава се и тяхното самочувствие. Но през последните 10-15 години започва все повече да се чувства недоволство от тяхната работа. Историята почва даже много по-рано, отколкото тук в Европа. 2001 година, в резултат на нарастващо напрежение, Американският конгрес предизвиква едно обсъждане, изготвя се доклад за работа на тези агенции. Този доклад прозрачно ли действат агенциите? Моля? Според този доклад, дали прозрачно действат агенциите? Аз мисля, че сега можем да погледнем към по-съвременните доклади, за да правим тази оценка. След това, и стои свършвам с прегледа, 2004 година Международната организация на агенциите за ценни книжа става инициатор за изготвянето на един кодекс за поведението на тези агенции, който и агенциите, и международните институции одобряват. На практика обаче той не се изпълнява. Сега за прозрачността. Мисля, че има няколко причини възникнат тези конфликти. Първо, при всяка такава оценка, дори да е най-добра, има и доволни, има и недоволни. Както и в съда, който е загубил делото, или тук, който не е оценен добре, е недоволен. Може би с основание, може би без основание. Второ, опасното е, че тези три агенции държат пазара, световния пазар. Това им позволява те помежду си да се договарят за някои неща. Излязоха наяве факти, които показват, че пазара реагира по-бързо, отколкото те. Или пък общоизвестни факти, както е случая с Enron в 2001 година, отдавна се знаеше, че тая компания не върви добре. А 4 дни преди нейния фалит, агенциите препоръчват да се инвестира в нея. И ред други неща. Аз мисля, че прозрачност няма и много трудно ще се постигне. Дори с тези нови правила? Дори с тези нови правила, защото 2004 година беше разработен кодекс. И какво от това? Сега с тези последни неща, както и беше казано, 2011 година по инициатива на Европейската комисия, комисара по вътрешния пазар направи много остри изказвания по адрес на тези агенции и не можаха да прокарат решение. Те хем предложиха и проект. Едва сега се приема нещо, но това нещо при последните обсъждания, а моята информация е от вчера, от Handelsblatt, това е немския бизнес вестник, те са искали да ги задължат в рамките на още миналогодишното предложение, където се бяха поставили 4 цели. Една от целите беше да има ротация. Да, още за ротация миналата година не се говори, но се изисква по-прецизна оценка, по-голяма прозрачност, инвеститорите да не се ръководят само от рейтингите, но и от други показатели и така нататък, това нещо не се спазваше. Сега са се опитали
според моите източници, да ги принудят да има ротация, да се въртят, а не един емитент да се обслужва само от една агенция. Явно има съпротива и това не е минало. Добре, сега имаме... Аз не съм оптимист, това да стане лесно. Не сте оптимист. На пряката ни линия е Явор Алексиев от Института по пазарна икономика. Дали се чуваме и виждаме, господин Алексиев? Да, да. Какво е вашето... Здравейте. Какво е вашето мнение? Дали тези нови правила, за които се договориха преговорната група на Европарламента, Еврокомисията и Съвета, ще променят сегашното положение с рейтинговите агенции, ще разбият до някъде монопола, както го наричат някои на трите агенции, Standard & Poor's, Moody's и Fitch, и дали ще намалеят обвиненията за непрозрачност при правенето на оценките от страна на рейтинговите агенции и манипулативност понякога? Предполагам, че всички тези неща ще се случат. Но разбира се, това не означава, че нещата в Европа ще се подобрят като следствие от това. Тъй като самите европейски държави са тези, които изпитват сериозни проблеми, а кредитните агенции са тези, които ги отразяват. Аз лично не мога да съглася с твърденията, че има един или друг тип манипулиране на кредитните рейтинги на суверенни държави, поне на фона на това, което виждаме като икономически данни за състоянието на държавите от Европейския съюз и еврозоната в частност. Е, да, но много често се дава примера, като говорим в този аспект, много често се дава примера с Гърция, когато Гърция е в изключително лошо финансово състояние, нейния рейтинг все още е бил достатъчно висок и това е подвело доста инвеститори. Да, аз казвам, че оценките са прекалено високи, не казвам, че са прекалено ниски. Точно този натиск обаче, който суверените държави оказват върху ревизирането на рейтинга надолу, в крайна сметка доведе до това споразумение, което сега беше подписано. И идеята е на практика да се дават няколко рейтинга годишно. Ние сме виждали такива неща и преди и какъв ефект има това. Един малко по-далечен пример, ако не се лъжа по времето на хиперинфлацията в Унгария, правителството реши, че е добра идея, за да спре ръста на цените, да накара всички фирми ежедневно да подават документи за това, доколко смятат да променят цената на услугата или на стоката, която предлагат. Резултатът беше, че се подаваха един път на месеца или един път на седмицата вместо всеки ден тези документи и много по-бързо всъщност се вдигаше инфлацията. Същото нещо можем да станем свидетели и сега, тъй като агенцията за кредитен рейтинг имат клиенти, те държат на своята оценка и на своят престиж. Съответно, когато те са лишени от възможността своевременно да коригират един рейтинг надолу, може наистина да станем свидетели на по-бързо и по-рязко понижаване на рейтинги. Добре, но всъщност, понеже са страшно много обвиненията за дейността на кредитните агенции, конфликт на интереси, за това, че емитентът плаща всъщност оценката, която се прави на определени книжа и така нататък, което си по своего рода конфликт на интереси. Как всичко това може да бъде избегнато според вас и доколко основателни са тези обвинения, които не са малко? Когато става дума за частен емитент, съм абсолютно съгласен с вас. Тогава наистина има огромен конфликт на интереси, който се получава. С суверените държави нещата не стоят точно така, т.е. оценките на суверенен дълг, тъй като по-голямата част от данните, на които се основават тези кредитни оценки, в крайна сметка са достъпни под една или друга форма. И всъщност облигационните пазари са тези, които също на свой ред дават една оценка. Тоест, това, че кредитните агенции, да речем, няма да смъкнат кредитния рейтинг на една държава, не означава, че лихвите по нейния дълг няма да се покачат. Това ще се случи, ако просто вътре икономическата конюнктура не е добра, състоянието и перспективите пред икономиката и стабилността на публичните финанси не са добри. Така че по тази линия ефект не мисля, че може да се очаква кой знае колко голям върху, примерно, търсенето на дълг. И още нещо искам да кажа, което смятам, че е изключително важно. Системният характер на оценките за кредитен рейтинг, т.е. това, че те са важни за това дали някои институции могат да закупуват ценни книжа, имитирани от една или друга държава, този системен характер не е дело на самите агенции за кредитен рейтинг. То е дело именно на една серия от недомислени регулации, която задължи банките в крайна сметка да съхраняват ценни книжа, които са точно тези три агенции, които споменахте, оценявани като, да речем, 3 пъти А. И става дума и за пенсионни фондове, разбира се.
Така че, когато икономиката растеше и всичко вървеше нагоре, общо взето всички бяха доволни, кредитният рейтинг беше нещо много хубаво. Сега, когато изведнъж икономиката е зле и кредитните рейтинги трябва да бъдат намалени, изведнъж се получава проблем. Добре, нека да чуем коментарите на гостите в студиото, ако имате възможност, останете на линия. Господин Ганев, вашия коментар. Значи аз съм съгласен, че по отношение на рейтинговането на суверени, проблемът наистина е първо по-малък и второ може да бъде решаван и с регулации от страна самите тези суверени. Примерно да не се изисква, когато дадена банка държи ценни книжа на дадена държава, непременно рейтинга на тези ценни книжа да е направен от една от трите. Особено в европейския случай, това би било противоречие с идеята на целият този регламент, прият съвсем наскоро. По отношение на корпоративните книжа обаче и на разните производни инструменти на тях, проблема с конфликта на интереси и с прозрачността остава. Значи основният провал всъщност на рейтинговите агенции по време на тази криза беше не толкова, че не са познали на няколко държави рейтингите, а на много други си стоят доста добре оценките, които са дадени. Големият проблем беше, че изгърмяха тези сложни структурни инструменти, каквито бяха, да речем, ипотечните облигации, за които там наистина беше големият проблем. И точно там се откриха конфликтите на интереси вътре в рейтинговите агенции и колюзионното картелния тип поведение и така нататък. Така че двата сегмента наистина са различни. Добре. Може ли? Да, разбира се, професор Ангелов. И след това господин Михайловски. Аз мисля, че много трудно ще бъде решен този проблем и тази задача, която се е поставила Европа, пък и света. Ако почнем с суверенните оценки, има сериозни обвинения към тези агенции, и то не мои лични, от това, което съм чел, даже от документите на Европейската комисия от есента на миналата година, че те са много строги, прекалено строги към държавите, които прилагат повече регулации, отколкото в държавите, където има по-малко регулации. Аз, например, бях много силно учуден, като се има предвид, че те са по същество, а те са акционерни дружества, но доминират американските акционери в тях. Така. Че те се намесиха в спора преди година, година и половина в Съединените щати между двете партии по същество по повишаването на тавана за държавния дълг. А той проблема сега скоро отново ще дойде за решаване. И те взеха, според мен, те не трябваше да правят това, но те се намесиха в един вътрешен в голяма степен и политически спор между две партии в най-голямата, в най-мощната. Всъщност много са обвиненията и от страна на европейските политици, така, че рейтинговите агенции се опитват да влияят на политическите решения. Там, като че ли е много трудно да се избегне, ако мога така да се изразя, политическия елемент в мисленето на ръководителите на тези агенции. Съществува ли опасност да се измести важността на дадени институции от оценките и прогнозите, които дават рейтинговите агенции? Или дадени институции да вземат решенията си под натиск на оценките на рейтинговите агенции? Като икономист, аз имам едно нещо, в което вярвам и досега никой не ме е разубедил. Че основният двигател на прогреса е конкуренцията. Ако има конкуренция между тях, не само и други агенции да се намесват, но конкуренция в смисъл и такъв. Когато се взема инвестиционното решение или решение за да може емисия, да се сравни оценка да от различни източници. Водят само от рейтингите, а и от други аргументи, от други оценки. Освен това, да се засили отговорността им за това, което те казват. Защото някои хора, например, упрекват мен и моя колектив, когато ние правихме прогнози от 1993 година до скоро за развитие на българската икономика и мисля, че ние бяхме доста сполучливи в нашите прогнози. От бизнеса ни казваха, вашата е лесна, вие прогнозирате, но не носите отговорност.
А ние, ако направим прогноза погрешна, е сега, ние си плащаме. Идеята е рейтинговите агенции да носят отговорност, включително и съдебна. Дали са съдилища или с дори и финансови санкции за погрешни, особено ако се окаже, че са тенденциозно погрешни оценките. Добре, господин Михайловски. Аз само искам така отново да се върна назад и да кажа, че регламент 1060, който регулира дейността на агенциите за кредитен рейтинг, е от 2009 година. Ние изпълнихме този регламент, 2010 година започнахме... Вие, Българската агенция за кредитен рейтинг. И сме третата регистрирана по този регламент в Европейския съюз. Тоест, ние вече 2-3 години работим по тези правила. Прозрачността е по този регламент, я изпълняваме, тя е много голяма. Ние на всеки 2 месеца се отчитаме какви рейтинги сме присъдили, кой от нашите експерти е участвал, какви пари е получил, какъв е мониторинга, какви са аргументите в методологията, които сме заложили. Което големите агенции не правят. Което и те са задължени да правят, да. Но а изкривяват. Ли го? И веднага искам да направя... А правят ли го? Значи, определено това, което чух и което прочетох, е, че в Италия, случая в Италия, това, което го казва държавният служител, е всъщност нарушение на правата, защото той казва, вие не ми бехте казали за тези промени, че ще кажете, примерно, че банковата система в Италия се финансира предимно от външни източници, което било негативна черта. Той казва, вие това нещо не го бехте написали в отчета. Ние сме длъжни да предадем отчета предварително, да получим забележките от нашия клиент и в определен срок след негово съгласие да го публикуваме при първоначален рейтинг. Добре, разбирате ли? Така че това нещо, което вие говорите за прозрачност, вече съществува. И ако може още едно нещо да кажа. В момента се въвежда регламенти за всичките тези области, които са направени смисъл за прозрачност, за отговорност, за методологии и така нататък. Тоест, те стават закон. Вече не са и ни пожелателни документи на Европейския съюз, а за закони, които трябва да бъдат изпълнявани. И тогава вече всичките тези съдебни действия или отговорности на агенциите ще бъдат съвсем различни. Добре. Тук е времето да направим кратка пауза, след което отново се връщаме в студиото на предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България ОНЕР. Останете с нас и след кратката пауза. Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1 по телевизия и радио България ОНЕР, където говорим за постигнатия компромис между Европейския парламент, Европейската комисия и страните членки за нови правила за дейността на рейтинговите агенции. Едно от тези нови правила е възможността за носене на съдебна отговорност от страна на рейтинговите агенции, когато те грешат. Нека да включим още веднъж Явор Алексиев от напрягата ни линия от Института по пазарна икономика. Господин Алексиев, дали възможността, която се дава от новите правила за носене на съдебна отговорност, ще промени и с какво ще промени сегашната ситуация? Какво очаквате вие? Не мисля, че ще има кой знае каква промяна. Ако действително се окаже, че рейтинговите агенции в крайна сметка са спазали собствените си правила при оценка на държавен дълг, това ще означава, че наказание няма да има просто. Аз искам да се върна на думите на вашите събеседници, което е свързано с това. Съгласен съм с всички изказани мнения, но мисля, че може би трябва да се мисли не в посока регулация, а в посока дерегулация. Защото регулацията ще направи същото нещо, заради което в момента страдаме. В крайна сметка, ако наистина нямат обвързващ характер тези агенции и тези решения, ако са по-лесни лицензионните процедури, това означава, че ще има по-голяма конкуренция, както вече стана дума, което означава, че и самите кредитни рейтинги би трябвало тяхното качество да се подобри. А когато няма истински изисквания за това какви финансови институции, какви изобщо инструменти финансови да съхраняват, това означава, че финансови институции, които в крайна сметка правят добри инвестиционни решения, ще получават възвръщаемост, останалите просто няма да го правят. И не виждам защо кредитните агенции изобщо трябва да са толкова наистина институции от такова значение, тъй като никой сериозен инвеститор, който наистина има отношение към собствената си инвестиция, не би подходил просто на база на една оценка. Ма това е вечния спор, нали, че всъщност агенциите за кредитен рейтинг давали само прогнози. Ама факт е, че от тези прогнози се влияят финансовите пазари и тези прогнози определят движението на парични потоци.
Аз искам да подчертая, че няма имплицитно доказана връзка между повишаването или понижаването на кредитния рейтинг на една държава, особено понижаването всъщност, и търсенето на нейния дълг, защото в повечето случаи кредитните рейтингови агенции регистрират нещата постфактум, когато вече те са известни на облигационните пазари и те са реагирали. По тази гледна точка облигационните пазари са може би водещи в случая. И до ден днешен и Европейската комисия има доклади, в които признава, че няма доказана връзка директна между понижаването на кредитния рейтинг на държава и покачването на лихвите. И това може да се види както и в САЩ през миналата година, така и във Франция. Рекордно ниски лихви имаме по американските ценни книжа, рекордно от втората стона, даже може би изобщо рекордно ниски лихви. В същото време Америка за първи път загуби част от рейтинга си спрямо една от кредитните агенции. Добре, благодаря ви за това включване в предаването Брюксел 1. Това беше Явор Алексиев, икономист от Института по пазарна икономика. Наистина ли няма връзка между намаляването на кредитния рейтинг на дадена държава и търсенето на нейните дългови книжа? Сега в тази особена ситуация... Има връзка. Да, в тази особена ситуация, в която се намира света в момента, за някои случаи, какъвто е казуса с Съединените щати в момента, изглежда сякаш такава връзка няма. Значи непрекъснато се говори, че всъщност би трябвало да се влуши кредитния рейтинг на щатите. Те непрекъснато пласират своя нов дълг, който расте, както знаем, с бързи темпове на все по-ниски добре, лихви. Ако наистина е така, защо тогава държави като Португалия, Италия и ред други държави протестират? Проблема е, че Португалия, Италия и Гърция не могат да си пласират дълга, за разлика от Съединените щати. Казах, ситуацията е особена. Понеже света е в криза, Съединените щати са традиционно едно от убежищата на капитали, когато целият свят е в криза. В случай и Германия така. Германия пък регистрира парадокса с отрицателни лихвени проценти по своите книжа неотдавна. Просто парите бягат натам, поради което и лихвените проценти са ниски. Но в момента, в който се нормализира положението в света, да приемем, че това ще стане в някакъв момент, тогава лихвите в Съединените щати ще се покачат точно там, където има горе-долу рейтинга, за което те да му мислят. Но да се върна към това, което Явор спомена, а именно за дерегулацията. Да, аз съм съгласен, че определена дерегулация би увеличила конкуренцията на пазара, но заедно с това, нещо, което е много важно и трябва да се подчертава, и за което именно тези съдебни възможности, съдебни канали за контрол върху решенията на кредитните рейтингови агенции, е, че трябва да влезеш на този пазар при гарантирана липса на конфликт на интереси. Най-малко. Защото ако допуснем на този пазар да влизат участници, които имат конфликт на интереси, т.е. развиват и други дейности, които могат да пострадат, ако те направят едно или друго с рейтинга, тогава се получава един омагьосан и то порочен кръг, при който в крайна сметка тези участници могат да изритат всички останали от пазара, да направят картел, както имаме в момента, И отигравайки с другите си дейности, всъщност да манипулират рейтингите. Нещо, в което биват обвинявани именно в момента, именно големите три. Това е задължително да бъде контролирано и то на входа. Тоест не може да влиза на този пазар някой, който освен рейтинговата си дейност, развива и някакви други дейности, които могат да влязат в конфликт с нея. И ако се окаже, че има такива играчи, разбира се, веднага трябва да се търси съдебно отговорно за тях. Аз мисля, че и в репортажа, който чухме от Европарламента и това, което четем по документите, именно отговорността на рейтинговите агенции пред техните клиенти ще се увеличава и ще стига до съда все по-често. Вашето мнение, господин Михайловски, всъщност вие сте от страната на рейтинговите агенции. Да. Вас също ви засяга тази клауза за съдебната отговорност. Аз напълно я подкрепям, но само да кажа две изречения. Преди това, цитирайки Германия и Щатите, те имат рейтинг 3 пъти А и отиват от 3 пъти А, например, 3 пъти А минус, което е един рейтинг, който говори за много висока възможност за кредитоспособност. Когато говорим за Португалия и Италия, въпросът е съвсем друг. Така че това, че то е нападнало от 3 пъти А на 3 пъти А минус, това почти няма никакво значение, така че спокойно могат да останат безрискови или нискорискови техните книжа. По отношение на регулацията, вие знаете, че целият финансов свят, целият капиталов свят върви в една регулация. И това стана след 2008 година. Европа направи европейски орган, надзорен орган, който обединява три надзорни органа. Единият е банков надзор, другият е надзор за ценните книжа и пазари и третият е за
пенсионните фондове. Да, професионалните пенсионни фондове и застрахователни дружества. И вече те работят под една шапка. Тогава това, което агенциите направиха като лош принос 2008 година при подценяването, недооценяването на тези ценни книжа в структурирани ценни книжа в щатите, всъщност те не работят отделно. Кой ги накара да ги оценят така? Тези, които плащат. Кои плащат? Банките, които ги продават. Това е една цяла финансова система. Така че този конфликт... Пълна с конфликти на интереси. Абсолютно. Този, който продава ценните книжа, той има най-голям интерес да ги продаде скъпо. А всъщност, услугата, която я предлага, в случая в мене, тези три агенции, Fitch, Moody's и S&P, граничи с абсолютно нарушение на закон, абсолютно подвеждане под отговорност, бяха просто едни изпълнители на желанието на продавача. Така че цялата система в момента се въвежда една регулация, която аз абсолютно не споделям. Добре, това, но, но според новите правила, кой ще плаща за тези оценки? Отново ли емитентите ще плащат? Ами, иначе трябва да се правят оценки от страна банките на продавача. Винаги Просто исторически продавач иска да вземе повече пари, а купувач иска да е по-малко. Трябва да има един трети орган, който да каже... Но ако продавача му плаща независим, на него, не е ли не, да, същото положение? Да, добре, но за момента няма. Има независими, така наречените, непоискани рейтинги, които също не правят много добра услуга, защото те са непрозрачни, непублични. Значи, може да бъде отново закупена такава информация от определени кръгове на произведени такива оценки, които не са толкова пълни, защото няма достъп до източниците на информацията и пак остава обаче непрозрачност на пазара. Вижте, тази регулация, името на дадения бизнес, който работи в тази област, би трябвало да са достатъчни да се нормализира и конкуренцията, която съществува. Не можем да гледаме, че тези монополисти или олигополната структура на Fitch, Moody's и S&P, които има редица примери, че нарушават и наведаха толкова много въпроси на тяхното поведение, трябва да се счита, че тяхното поведение и тяхното представяне на пазара е общо за всички. Аз твърда, че партньорите, с които работим в Германия, в Испания, в Италия, включително нашата агенция, абсолютно съвсем различно работим и въобще, спазвайки новите правила, не виждам начин да можем да допуснем тези грешки. Така добре, че само регулацията може да допринесе, и това, което господин Ганев каза, да допринесе входните параметри, не само за конфликт на интереси, капацитет на експертите, методологии, с които се разполага, процедурата, която се прилага. Много са нещата, които трябва да изпълняваш, за да можеш да работиш в тази област. Хубаво, капацитета на експертите. Като казахте, той сега достатъчен ли е, експертите, които работят в рейтинговите агенции? Това, част от тях признават, че работят в огромен стрес. Аз мога да говоря за нашите експерти. Имах скоро случай, от отговорността, разговор, която носят с оценките си. Абсолютно. Първо, техните CV-та, техния стаж, техните заплати, това, което ние получаваме по отношение от всеки един кредитиран наш клиент, всичко е записано. И всичките техни аргументи за присъждане на този рейтинг също е записан и се представя с криптирана, по криптиран начин в ESMA. Добре, така че контролът е просто жесток, бих казал. Добре, мисля, но въпреки че, това... Мисля, че само на секунда да кажа, просто европейците в този случай надминаха себе си, но аз го споделям това нещо. Защото вредата, която нанесах Fitch, Moody's и S&P, просто много трудно може да бъде изчистена. Това е един от начините. Добре, въпреки всичко това, което казвате, вие всъщност обвиненията точно срещу тези три агенции не спират. Нека да видим последните новини по отношение на това в какво са обвинявани агенциите за кредитен рейтинг, какво съобщават информационните агенции, да видим в следващото видео. Този месец италиански прокурор Мишел Роджеро повдигна обвинение срещу кредитните агенции Standard & Poor's и Fitch за манипулиране на пазара при понижаване на оценката на Италия. Обвиненията са срещу 7 души, петима от Standard & Poor's и двама в Fitch. Между обвиняемите са президентът на рейтинговата агенция Standard & Poor's между 2007 и 2011 година, Девен Шарма и изпълнителният директор на Fitch Дейвид Трайли. Представители на италианските следствени органи посочват, че Fitch и Standard & Poor's са отговорни за пазарни оценки, породени от разпространени неверни и неоснователни прогнози, довели до отрицателни последици за икономическата, финансовата и банковата конюнктура в страната. Следствието е включвало и обиск в италианските офиси на рейтинговите агенции, включително и на третата водеща агенция Moody's. Рейтинговите агенции отричат обвиненията. Нашата задача е да правим независима оценка на суверенния дълг на държави и компании, основаващи се на обективни данни и разчети, заявяват от Standard & Poor's.
Обвинението в Италия идва след като Австралия осъди за измама Standard & Poor's. Според австралийския съд, подвеждащ и измамен е бил рейтингът 3 пъти А за дългови облигации с постоянен лихвен процент, издадени от банковият гигант ABN AMRO и закупени от общинските власти в 13 австралийски града. Малко след направената оценка от Standard & Poor's, стойността на финансовите инструменти се срива и донася огромни загуби на притежателите им. Щетите се изчисляват на 16 милиона австралийски долара, което е над 90% от инвестираните капитали. Съдебното решение на Федералния съд в Австралия създаде съдебен прецедент за подобни решения в Европа и Великобритания, коментира Financial Times. Европейските политици отдавна недоволстват срещу рейтинговите агенции, които до този момент не носиха отговорност за оценките, които дават. Нещо повече. Политиците поставиха въпроса, че с някои от оценките си и времето, в което ги оповестяват, агенциите за кредитен рейтинг се опитват да повлияят на политическите решения. Ето какво каза по въпроса докладчика на Европейския парламент точно преди една година, преди ключовата среща на върха миналия декември. Това, което не ми харесва и което според мен не е случайно, е, че рейтинговите агенции винаги правят неприятни предупреждения или дори понижават рейтингите само няколко дни или седмици преди важни срещи. Ние знаехме, че в средата на декември ще има заседание на Европейския съвет в Брюксел и само няколко дни преди него те излязоха и казаха: ама ние смятаме да понижим рейтинга на цялата еврозона. Това е доста неприятно. Създава се впечатление, че го правят нарочно. Искат да повлияят върху срещата. За мен това не е тяхна отговорност. Дори не бива да е възможно. Те не бива да се месят в политическите решения и процеси, но де-факто те го правят, като изнасят резултатите си в последния момент преди важни срещи. През лятото Европейският орган за ценни книжа и пазари е започнал разследване за начина, по който трите големи рейтингови агенции Standard & Poor's, Fitch и Moody's оценяват банките с цел да изясни дали процесът е достатъчно строг и прозрачен. Проверката ще продължи до края на годината. До миналата година, когато Европейският съюз принуди рейтинговите агенции да се регистрират към Европейския пазарен регулатор, тези агенции не подлежаха на контрол в Европа. Какво е новото в носенето на съдебна отговорност? Виждаме, че и сега рейтинговите агенции биват съдени. Макар че австралийското дело се сочи за първото такова. За момента това са граждански искове, в които има пропуснати ползи или някакви вреди, които са нанесени. Обаче няма разминаване с правилата, по които и регламентите, по които трябва да работи агенция за кредитен рейтинг. Тоест, кога да го обявява, какво да използва в методологията си, как да бъде прозрачно направена цялата процедура. Тоест, това са едни, може би, 5 или 6 регламента, които определят ние как трябва да работим. Всяко едно разминаване от тези регламенти автоматично води до съдебна отговорност. Тоест, това е разликата. И когато аз говорих в ЕСМА и викам: добре, обаче вие сте направили така наречените технически стандарти и ние ги изпълняваме, той вика: да, обаче това не е достатъчно, за да ги изпълнявате. Ние работим по тези технически стандарти от 3 години вече, 2 години и половина. И те са въведени. Аз затова казвам, че няма почти нищо ново. Просто чрез тези регламенти, когато те станат закон, ние ще бъдем длъжни да ги изпълняваме и ще носиме съответно отговорност пред закона, ако не го изпълняваме това. Искате да кажете, че... Този разговор, само се извинявам, който го цитирах с италианския експерт от Standard & Poor's и представител на правителството, абсолютно незаконен ще бъде спрямо правилата, които трябва да изпълнява. А в момента не е незаконен. В момента повлиял, обаче как е повлиял, защо е повлиял, колко е повлиял, а иначе има правила и нямаш право да ги променеш, нямаш право да ги прекрачваш. Тоест, през декември, ако Европарламентът и страните членки приемат тези правила, за които се споразумяха трите европейски институции, ще има закон, както казвате вие, отклонението от който ще се наказва в съда. Вижте, и в момента има един лист, в който аз трябва да изпълнявам, извинявам се, аз агенцията трябва да изпълнява с огромни глоби. Съвсем така простичко ще ви кажа, че много просто можем да бъдем фалирани, ако не ги изпълняваме тези правила с глобите, които имат право да ни наложат на нас. Ние сме малка агенция.
Така че и в момента има много жестоки санкции. Излезъл е списък с глоби, ако не изпълнявам определените точки, именно по тези... Какви са глобите? Ми стига до 10, 15, 50 хиляди, 100 хиляди евро, което за нашата фирма е така малко. Кой контролира? Тежко. ЕСМА. ЕСМА се излезе тези правила. Европейския орган по ценните книжа. Така че, но те в момента работят върху тези така наречени technical standards. Сега ще работят върху регламента. Но ще има и съдебна отговорност, което е новото. Добре. Професор Ангелов? По този въпрос на мен ми е трудно да се произнасям, тъй като нямам такъв практически опит. Но това, което бих добавил е добре, съдебна отговорност, но тя ще бъде почувствана само, ако бъде придружена от две условия. Едното е да има много високи финансови санкции за груби нарушения, особено за тенденциозни манипулации на пазара. Ако съдилища в другите европейски страни не са като българските. Ако се влачат с години, докато се стигне до трета инстанция и крайно решение, едва ли ще има някаква полза. Те съдебните процедури са тромави май навсякъде. Да, аз предполагам, че ще се появат в Европа някои специализирани съдилища, към които направо всеки ще може да отнася тези искове. Но това, което е много важно да се отбележи, е, че все пак, той, професор Ангел го споменава в началото, един от проблемите на рейтинговите агенции, че те, и което те много бранеха, е, че те просто давали били мнение. И то доста скъпо, така да се каже, мнение, но безотговорно мнение. Ако ти гръмне техния рейтинг в ръцете, това беше само наше мнение. Сега вече с всички тези и с техническите изисквания, и с евентуалните нови регламенти, които ще ги направят и юридически и съответно съдебни изисквания, това мнение вече ще бъде много сериозно обвързващо и за този, който го е дал, и той ще се носи отговорност. Връзката между продукт и отговорност, едно нещо, което е много важно за всяка пазарна икономика, би трябвало да се случи и в този бизнес. Защото сега им беше твърде приятен живота. Плащат им се жестоки пари, защото всякакви регламенти изискват да дават рейтинг, обаче той пък е само мнение. Ако ти гръмне в ръцете, ние така мислихме. Но просто няма, не се връзват нещата. Но на практика то не беше така, защото тук аз се различавам от казаното от колегата, от Института за пазарна икономика, че едва ли не агенциите постфактум регистрирали и че пазара преди това се е произнесъл. Общо известно е, че една страна, на която са изсвалили с 2-3 пункта или пък до дъното са и намалили, са оценили нейния дълг и нейната способност да го обслужва, тя практически няма достъп до паричните пазари. Или ако има... Инвеститорите я избягват, то е ясно. И ето САЩ беше показана като пример, че нямало връзка. Да, но САЩ е специален случай. Защото това е най-мощната икономика. Второ, по политически причини всяка агенция е много по-предпазлива, когато ще трябва да дава оценки за САЩ, отколкото да речем за Португалия, за Гърция, за Словения, понеже в Словения сега положението е също сериозно. Но там има и още един фактор, който се проявява. И ние трябва да държим сметка за него. Който познава положението в САЩ и тяхния дълг, приръстът на дълга е много по-висок. Тоест, той изпреварва значително приръста на плащанията по обслужване на тяхния дълг, защото те плащат при все по-ниски лихви. А защо? Защото има и други фактори, които влияят, които участват в формирането на доверието към САЩ като едно сигурно убежище на парично богатство. Добре, последен въпрос, но не последен по важност. Ще станат ли по-прозрачни оценките на агенцията за кредитен рейтинг, тъй като обвиненията в момента са, че нерядко тези агенции действат непрозрачно. Аз мисля, че ще станат по-прозрачни, макар и не в начина, по който си го представяме, защото все пак това е една сериозно специализирана дейност,
която изисква доста високо ниво на експертиза да се извършва, плюс методологията е много сложна. Господин Михайловски, мога да ви каже техния, така да се каже, наръчник, колко е дебел вече, които неща, които трябва да се знаят, за да се направи един рейтинг. Тоест цялата информация, която стои за тези три букви или две букви и плюс и минус за тях, е огромна. И човек, ако тръгна да я научава цялата, той се едно е направил самия рейтинг. В този смисъл те ще останат нали, някакъв продукт, зад който стои повече информация, отколкото можем да преценим. Но ако стане проблем, по тези нови регламенти ще може да се разнищи всичко. Тоест, ако се случи проблем с рейтинга на агенцията, вече много по-лесно ще може да се разбере точно кой, какво, къде е направил и къде евентуално е станала грешката. Господин Михайловски. Да, определено ще стане по-прозрачно и в подкрепа на това, което каза господин Ангелов, е, че методологиите стават максимално господин прозрачни. Ганев. Господин Ганев, извинявам се. Стават максимално... И аз бих казал подобни неща. Максимално прозрачни. Ние сме задължени основните показатели, по които оценяваме и присъждаме даден кредитен рейтинг, да бъдат публични. Нашата методология, съвсем детайлната, вътрешната информация, ние сме представили изцяло в ЕСМА. Те я сравняват с всички, които работят, специално за банките. Ние сме доста изследвани, специално понеже работим доста в тази сфера. Абсолютно всичко сме представили, което го имаме като вътрешна информация на фирмата и сме длъжни една определена част да стане публична. Така че един експерт, да речем, каквито са тук, а когато те видят критериите, по които ние оценяваме и как сме присъдили този рейтинг, те, когато са експерти и добри, могат да направят сравнение и да кажат да, добре, те, примерно, са осъдили добре цялата тая крайна оценка се е дали. Добре, последен въпрос. Да. Така наречения картел, както го наричат мнозина наблюдатели и европейски политици, включително комисар Вивиан Рединг, на трите агенции, ще бъде ли нарушен? Аз силно се надявам, защото във всяко едно изказване, както и на комисията, така и на съвета, така и на парламента, казва, че трябва да има пазар. Кое ме притеснява? Действително, процедурите по влизане, бариерата за влизане в този бизнес, след това самите процедури по водене на този бизнес вече станаха доста тежки. И очакването, че ще има доста повече агенции, които ще работят, всъщност не се сбъднаха. Реално, като махнем Fitch, Moody's и S&P, ние сме около 17 агенции в Европа. Така че, въпреки, че се опитаха да направят, да свалят бариерите, да могат да влезат повече играчи, това мисля, че няма да стане. При всички положения Fitch, Moody's и S&P ще останат. Как точно ще стане без регулаторни мерки така променянето на това разпределение на пазара, не ми е ясно. Пазара е свикнал много с оценките на тези три рейтингови агенции. Разбира се, 100 години са господин Ангелов, професор Ангелов го каза, ние 100 години не можем, ние имаме 10 години на този пазар, не можем да се борим с тях. Но това, което искам да кажа е, че мерките, които могат да бъдат взети, които евентуално ще влезат в тези регулации за ротация, за 3-годишна ротация, за втори рейтинг от по-малка агенция, ще спомогнат за промяната и разпределението в пазара. Добре. Финални думи, професор Ангел. Аз също смятам, че ще има постепенно подобрение, но то ще бъде, подчертавам думата, постепенно, мъчително и ще бъде различно за различните видове оценки. Едно е за суверенния дълг, в оценки на кредитоспособността на държавите, друго ще бъде за компаниите, едно ще бъде за големите държави, друго ще бъде за по-малките, но колкото повече оценяваната страна се мобилизира да реагира и да търси сметка, прибягвайки и до съдилищата, толкова повече те ще бъдат принудени да се съобразяват, защото въпреки, че са казвали, че ние даваме само мнение, те знаят, че това не е и до сега не е било само мнение, защото то е формирало до голяма степен условията на паричните пазари. И от тук, и с това ще завърша, идва и една моя голяма загриженост. Такава голяма активност на тези агенции, особено на трите големи, уважавани оценки, които те дават, силно влияние върху паричните пазари, създават една, за мен, опасна обстановка, когато този картел
Аз съм убеден, че някаква форма на задколисна договореност между тях става. Тя много трудно може да бъде доказана. Но една група от частни сдружения станала толкова мощна, че да влияе осезателно върху световните парични пазари, а и за отделни държави или групи държави, че отнема компетенции или се намесва в компетенциите на легитимно избраните органи за управлението на тези държави и на нейните публични финанси, ако не бъде узаптена, можем да чакаме големи изненади в бъдеще. Добре, благодаря ви много за участието в предаването Брюксел 1. Това беше всичко в предаването тази седмица. Ще се видим отново следващата събота, точно в 18 часа в предаването Брюксел 1, а преди това и в новините. Можете да видите предаванията ни във вторник в 10:30 сутринта, както и на сайта на телевизия България On Air. Довиждане!